На 20 юни, четвъртък, от 9 часа и 30 минути, бе направена първата копка, с която се даде старт на строително-монтажните дейности по разширението и модернизацията на пречиствателната станция в Равда. Кметът на Несебър Николай Димитров, кметът на Поморие Иван Алексиев, председателят на Общинския съвет Несебър Благой Филипов, Спиридон Александров от Министерството на околната среда и водите и представител на строителя направиха символичната първа копка. Важен момент, до който се стигна след няколко годишна усилена работа на кмета Николай Димитров и Общинска администрация Несебър, които успяха да осигурят средства по европейски програми за финансирането на един от най-големите екологични проекти през последните години в община Несебър. Ще се подобри в значителна степен състоянието на водата, която постъпва в Черно море, което от своя страна ще повиши и качеството на туристическата услуга, която се предлага, тъй като към момента водите се пречистват, но все още не отговарят напълно на изискванията. Проектът събиране, пречистване и отвеждане на пречистените отпадъчни води на агломерация Несебър Слънчев бряг Равда по приоритет на ОС 1 на оперативна програма Околна среда 2007-2013 за подобряване и развитие на инфраструктурата за питейни и отпадъчни води е на стойност 98 милиона лева. Пречиствателната станция ще бъде завършена до края на 2014 година и ще обслужва 222 000 еквивалент жители, като ще се пречистват общо 9 милиона кубически метра вода. В проекта са включени и нови довеждащи колектори, реконструкция на канално-помпени станции, както и дълбоководно заустване в Черно море на пречистените отпадъчни води. Първо започва дълбоководното заустване, защото там е работен проект. И всичко е готово с всички разрешения. Вчера взимахме заповедта за прокарване от община Поморие, защото тук знаете, че е землището на община Поморие. И започва дълбоководното заустване. Докато проекта за разширение и ремонт на ПСОВ, довеждащи, отвеждащи колектори, канално-помпени станции, ще започне след няколко месеца, защото той е на идейна фаза и той е по инженеринг. Така че първо се одобрява идейния проект и до няколко месеца трябва да бъдат вкарани вече и самите работни проекти, за да може да започне самото изпълнение строително-монтажните работи. Те ще започнат де-факто след няколко месеца, т.е. като свърши и туристическия сезон. Най-трудната част от работата за строителя ще бъде съчетаването на летния сезон с планираните ремонтни дейности, коментира Стоян Минков. Нашия предмет на договор е колектори 22 км, 7 канални помпени станции, 4 от които са реконструкция, 3 са нови и реконструкция, разширение на съществуваща пречиствателна станция до 222 000 еквивалент жители. Предвидели сме едно много модерно съоръжение, две трети от годишния капацитет на електроенергията ще бъде възстановен чрез когенерация от изгарянето на газ метана, получен при изгниването на утайките, което при всички положения ще бъде в плюс за жителите на град Несебър и курортистите. С какви чувства приемате новината, че пречиствателната станция в Равда ще бъде реконструирана и модернизирана? Определено с надеждата и с радост, защото има огромна нужда от тази реконструкция и разширение на станцията, тъй като всички знаем, че непрекъснато се увеличава населението и през сезона и иначе в региона, който обслужва тази станция. Минути след 10 часа в новия Несебър бе открит офисът на проекта, където всеки гост получи символичен подарък – чадър и чаша. Официалната церемония продължи в ритуалната зала Несебър в Стария град, където бе дадена пресконференция за началото на проекта «Събиране, пречистване и отвеждане на пречистените отпадъчни води на агломерация Несебър Слънчев бряг Равда». Бе излъчен и филм за това какво е направено и какво предстои да се случи с пречиствателната станция в Равда. На нея присъстваха кметът на община Несебър Николай Димитров, кметът на община Поморие Иван Алексиев, кметове на селищата, обхванати от проекта, както и екип на Министерството на околната среда и водите, екип на проекта, представители на бизнеса и граждани от региона. След пресконференцията всички поляха днешния знаков ден с чаша вино.